Предложението за регламент на Европейския парламент и Съвета за изменение на Регламент 1228 за достъп до мрежата за трансграничен обмен на електроенергия е насочено към пълноценно доизграждане на енергийния пазар на Общността. В становището на Икономическата комисия акцентирам върху подобряването на конкурентната среда и преодоляването на съществуващите бариери за достъп до мрежата на нови пазарни участници и стимулиране на инвестициите, решаващи за националните икономики и отделните потребители. Регионалното сътрудничество и взаимодействието между преносните оператори способстват за насочването на ресурси в изграждането на междусистемни връзки и диверсификация на доставките. За моята страна, България, като гранична за Европейския съюз, това е възможност за активно интегриране в европейската електроенергийна мрежа. Двигателите в енергийната сфера са търсенето, предлагането и екологичния ефект. Решенията следва да отчитат инерцията в енергийния сектор, както и стратегическото му значение за развитието на съвременните икономики. Thank you.